Здравей, човече! Никога не съм бил женен, т.е. никога не съм имал жена. Така че, ако това ти е въпроса, не, нямам жена. А ако въпросът е имам ли приятелка в момента, нямам и приятелка в момента. Леле, жена ли няма, бе? Скъпа не! Жена ли Кой няма, се? бе? Леле, аз съм жена, бе! Аз съм Минна! Добре! Нищо, че съм хипопотам и че съм здрава, бе! Да! Ще прави каквото му кажа, бе! Не! Само някой да го докосне! О, Господи! Само някой да го докосне! Кой ще го се? трепем, бе! Няма го закачате, бе! Ей! Няма! Взете с мене до края живота си, бе! Аз съм Мина! И пием стигам хората, бе! Ей! Нямате представа с кой си имате работа, бе! Това, че аз пием с кой ми Скъпо, падне! успокой се! Не знае, че съм лоша жена! Не, страх ме, не! Чеко, тихо! Успокой се! Тихо! Успокой Ти правиш, се! какво ти кажа! Помогнете! Ще ти взимам пари, ще ти харча! Моля те, не ме Да удари! пашах се ти! Не лицето! Ще крадем пари! Ще спем с кой ми падне! Те ще Ще правиш, дам какво ти парите! кажа, бе! Ще дам парите, не бий! Мутане!